Камък нож се играе. Чакаш. Вратара на Металург. Вратара на Металург готов ли е? Вратара на Локото. Дръж! Идва! Кония, Викторе! Коце е по-бърз пас! Не бързай! Пускай долу! Майки, виж! Бои! Бои! Пас, Бож! Идва! Алекс, не бързи с едно! Не бързи с едно! Добре! Боже навътре! Коце назад, помагай! Аре, Алекс! Дай! Дай, бързо! Как може? Каря! Браво! Дай! Майки! Дани, Дани! Браво, Стефане! Браво! Чакай, Коте, качи нагоре, малко. Качи нагоре. Качи нагоре. Йордан. Чакаш! Да, майки! Не гледай какво стана, бе! Браво, майки! Хелп! Браво! Викторе! Кулки каза, чакай, който се мъзва! Ти прави така! Айде! Оставай! Дай, Лио! Скорост! Надбягай, дай скорост! Кой ще помага? Дадия! Стефчо Зея! Алекс сам! Айде, Алекс! Дино, прибери назад! Дино, прибери назад! Алекс, назад! Алекс! Назад, бе! Остай ги! Още назад, Дино! Още назад! Коце назад! Сега, Дино! Дино! Като тръгне сега го накланиш да му вземеш, кой че го вече? Прибери се! Отзад хора, Дани! Стигни се отзад, те бъде, Коце! Алекс! Дино, Никола първи, и чакай! Добре, айде. Дани, пазия! Браво! Спри тук, как те бе? Спри бе! Айде! Браво, Мише! Отстъпи да се прибора! Отстъпи! Браво, майки! Кое е? Дино, тръгни! Кое? Идва! Браво е! Добре, нашето! Алекс! Дани, влез към 10. Дани, към 10 много. Дай към Дани. Аре, Коце, сега! Добре, нищо, Коце. Прибираме, Дино. Прибери отбора назад, Дино! Коце, назад! Алекс, на тебе гръб, Алекс, гръб! Добре, бързо мяти, Дино! Добре, браво! Дино, корнере! Отивай! Степче, отивай! Коце! Върни първо! Дино, къде трябва да си? Дино! Пристепван! Дани, пристепван! Застепван! Айде, дай към кола! Степче, примерен! Алекс, сам играй! Пас! Сам! Удар! Добре, Дани, силен удар! Дани, браво! Дино, примери! Дълга ще е, Степчо! Дани, гръб! Браво, Дани! Алекс, Ани, пуш тук, Алекс! Помни!
момчето! Алекс, добре. Ей, Викторе! Успокойте се! Само може да прави сърце! Успокойте! Който е човек! Ей, Викторе! Алекс, къде трябва? Всеки човек! Кой с кого е? Всеки за тебе! Това е всеки човек! Алекс! Дай първи! 37! Дай! Анди! На Цезар! Вижу, влиза вътре! Дай 37! Дай, Лиле! Сега! Браво, скоро! Ай! Ай, Джучка! Браво, Лиле! Браво! Браво ли казвам? Браво! Прибирай! Обръщай! Алекс, бие! Стани човек! Алекс, на тебе човек тук! Ива, коте! Айде! Браво, Мишел! Къде долу? Давай, майки! Пас! Играй! Ива! Скоро! Взимаш, Дире! Алекс, човек за теб, Алекс! Вадия! Браво, браво, браво! Лично примери назад! Назад! Алекс! Дани човек! Той не... Алекс, не! Назад! Дино, дай! Ще е дълга! Айде, взимаш сега! Коце, айде! Дечо! За тебе! Не бързай! Не бързай! Пуска долу! Ви, майки! Дани! Никол! Лови ти, айде, лови! Идва! Време, Джане! Браво е на баба! Аре, Дино, не! Боже, сам! Сега, Дино! Сега, Дино! Идва, Дани, гръбте! Вадия! Ставай да се вземеш! Взимаш се! Не в крак, Алекс! Пас! Пас! Тоце много е мачкано! Удар! Браво! Браво, Джиджи! Браво! Браво, Джета! Тоце! Дино! Не, Бяне! Бяне! Сега отзад! Чакай! Стой, бе! Стой, бе, човек! Само накланяй! Алекс, за тебе! Алекс, тук прибери! Алекс, прибери! Алекс, диагонал! 19, Алекс! Коце ти 10? Не, Алекс! Само накланяй, казвам! Сега Коце влизай! Айде, бе! Сам си, Джуже! Хвана си, играй! Дино, отваряй! Вадия! Добре, Джуджи, добре! Джуджи! Тъч нас, айде! Тъч нас, спокойно! Ей! Дани навътре! Дани! Дани! Дай сила! Дай му! Удар! Добре, нищо! Прибери назад! Коце, място! Бързо, Алекс! Място! Дани! Място! Дино назад! Ай, Алекс! Дай си! Дай Боже! Излезе! Боже ми не бъде! Дино! И това е! Това, Боже, Коце! Тъчи едно! Браво! Взимаш се! Дани! Браво, Дани! Пак, Коце, взимаш! Дани, той да пече на място! Коце! Ти ще я потива! Ей, Коце! Коце!
Отвариш широко, Стефане! Дали, стизай! Дали! Стено, браво! Майки, дай! Гови го тук! Сам си! Иди вече! Айде, Мария! Дай, играй! Да вземеш! Браво! Айде, Дине! Дай, Дино! Имаш Алекс! Алекс! Бързо, дай! Ей, Дино! Ще няма време на Алекс, не мога да пуща! Затвори казал, аз ти казвам, Алекс! Върне на Алекс на гол! Ама аз ти казвам, всички мен, върне на Алекс! Няма да се изложи! Браво! Букай, браво! Гоци за тебе, стой! Спри така, Гоци! Алекс назад, Алекс 19 победа! Айде, Алекс! Айде, Дино! Да вкараш! Нищо, ей! Нищо! Пак се нареде! Стефане, оставаш! С Коце! Коце! Към него! Стефчо! Ти биеш, Коце на тебе! Аре, Алекс! Взимай, Божо! Пак, Стефчо, да вземеш глава! Аре, Дине! Дали удар! Ставай, Дине, биеш! Стефчо, човек! Идва, Дине, пас! Браво! Пас! Супер! Браво! Браво, Дани, браво, Дино, браво, Алекс, браво, Джета, супер! Привери назад! Давай! Дино, спри! Сега го наклани, сега давай към него, сега му е, давай! Айде сега, Зек! Извини му се, чакай да го видим, извини му се, авантаж ще казва. Като в тях топят, що свириме това? Колега, да го види доктор. Дали човек, гледай! Пас! Айде сега, взимаш се! Давай! Айде назад! Айде, дай! Бързо, Ай, майки, дай! Идва! Дали! Браво! Айде, стой кам сега! Пас! Мария! Пас! Абе, пас, бе! Браво, Дани! Място, Коце, ляво стой! Алекс се седа сега! Коце, дай ти! Алекс така направи! Дай, Алекс сам, ще ме вземеш! Браво, Коце! Дино, прибери отбора! Може да вземеш! Ето го! Идва, Коце! Браво! Нищо! Айде, Дине, дай! Дино навътре, шо Коце днес! Дино! Браво! Дай, биеш! Никой на върта! Айде, прибери! Браво, Дани! Топката гледай! Не бързай! Добре, 30 секунди има! 30 секунди! Давай! Едно! Браво, Али! Идва! Напред! Добре! Сега прибери отбора! Дино, назад! Алекс, назад! Сега наклани на там, Дине, дай! Хайде сега! Дай кот!
Дани, човек се група, Дани! Алекс, дай, Алекс, дай! Малко, Тепчо, малко е! Браво, Играш, браво! Пас! Тръгвай, Дино! Вижте, Алекс! Скорост! Въди, Алекс! Дай! Играй! Играй! Какво се прибирай? Ще дълга! Алекс, какво се прибирай? Край по време! Идвай насам!